Музей подводница слава, град Белослав. Подводницата е построена в бившият Съветски съюз и спусната на вода на 27 септември 1959 година. Предадена е на България в края на 1985. Тя е зачислена към българския военноморски флот и е носила името Ленински комсомол. През 1991 година името й е сменено на слава. Повече от 15 години екипажите провеждат интензивна бойна подготовка. Участвала е също в международни аварийно-спасителни учения. Подводница Слава плава до края на 2010 година, след което е превърната в музей и в момента се намира в град Белослав, в близост до музея на стъклото.